Ако имаш проблеми с сърцето, ето 3 техники от йога, които могат да ти помогнат. Първата техника се нарича Апана Ваю Мудра. Мудра е енергиен жест с пръстите на ръцете, който променя начина на протичане на жизнената енергия през тялото ти. Апана Ваю Мудра се изпълнява по следния начин. Прибира се показалеца към възглавничката на палеца, а безименният и средния пръст се свързват с върха на палеца, котрето остава изпънато. Изпълнява се по същия начин с двете ръце, като е желателно да се прави 3 пъти на ден по 15 минути за профилактика и лечение на всякакви сърдечни проблеми. Счита се, че Апана Ваю Мудра има толкова мощно въздействие, че може дори да се използва като първа помощ при първи признаци на сърдечна атака. Втората техника е йога поза, за която е нужно да застанеш върху колената си с стъпала законтрени към пода. Постави дланите на кръста си, събери лактите колкото ти е възможно и насочвайки поглед към гърдите, вдишай. А с издишването избутай таза напред. Това е първата фаза на поза Камила. Можеш спокойно да останеш до тук. Ако се чувстваш добре в позата, опитай втората фаза, при която хващаш петите и отпускаш главата спокойно назад. Независимо на кой етап на позата ще останеш, насочи вниманието към областта на сърцето, представи си там розова светлина, дишай спокойно и задръж в позата толкова колкото ти е приятно, без да се насилваш. Третата техника е медитация. В удобна седяща поза затвори очи и насочи вниманието към сърцето си. Представи си, че в областта на сърцето имаш малка пъпка на роза. И дишайки спокойно, представи си как при всяко вдишване се отваря едно листенце на пъпката. И така, лека по лека, с помощта на спокойния дъх, помогни на тази роза в сърцето ти да разцъфне. И продължи да дишаш спокойно, като просто наблюдаваш деликатната пулсация на розовия цвят в синхрон с дъха ти. Хроничните сърдечни проблеми са сериозна индикация за това, че имаш нужда от промяна в начина си на живот. Тези 3 техники няма да решат кардинално проблема, но ако редовно ги практикуваш, със сигурност ще ти помогнат да подобриш състоянието си.